Церемонията започва в ресторант Империя в среда от 17 часа и 30 минути. За най-добър спортист на спортно училище Тодор Каблешков от клуб по борба Бероя са номинирани Бетина Колева, Юлиана Стойчева, Илян Василев, Боян Иванов, Салеха Бас, Красимир Златев, Петър Трифонов, Дилян Канев, Иван Михалев. Николай Дончев, Живко Василев, Иван Иванов, Руси Минев, Дарин Дралчев и Димитър Семизов. От клуб по джудо Нелю Ранчев са номинирани Дарина Стойчева и Стиляна Трифонова. Анита Макулова, Ивета Танасова и Мариан Михалев ще спорят за отличието от спортен клуб по скокове на бъто Добри Кости. Десислава Тодорова е номинирана от клуб по спортна гимнастика. Ася е Иванова е и Стефанова от спортен клуб по художествена гимнастика Импала и футболистите на Бероя и Илиев и Ивайло Ангелов. По традиция награда ще получи и най-добрият треньор на годината.